Просто му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? Какъв брат? То дед го убиха в Ирак. Какъв Ирак, бе, момиче? Ти можеш ли веднъж да кажеш истината? Ти можеш един път да не излъжеш? Какво имам общо аз с Ирак, а? На теб и на майка ти. На майка ми ти? Аз самия имах брат, който загина като войник. Това е поне си отешил като герой. Garip sen. Azın biri sen. Okul değilim. Gel yat bakşamda. Sana getireceğim. Parayı da, yüzüğü de. Söz. Artık iş işten geçti. Unutalım gitsin. Unutan unutana. Siz neyi unutacaksınız bakalım?